Айде снимка. Ръцете не се мърдат. Айде, ставай сега без да се движиш. Можеш ли? Давай. Давай, ставай напред. Щяхме да се пребием. Ей, там си направи твоя. Е, там до тати, до тази на тати си направи една твоя. Тук, Вики. Вики, ето. Стига пъти си се върга. Внимай да не ми, само да не ми такош камерата. Не? Ох. Ох, какво кюфтенце. Тя няма сила, дай ми тази ръце. Ето я на Вики снимката. Почти блед отпечатък. Браво, айде тръгваме. Никой няма да ти докосне.